Само това ли? Само ще обеднем. Да. Кога сме ли богати? Ще затънем в дългове. Това е сериозно дългове. Да. Не знам дали знаеш, но общия дълг на България, публичен и частен, вече гони 49 милиарда евро. Даже по времето на Живков колко беше? По времето на Живков много хубаво, че ме питаш. Онази държава, която беше на 26-то място по индустриално развитие, обяви неплатежоспособност при 10 милиарда долара или по днешен курс 18 милиарда лева. Тоест ние сега, само тая година, ще изтеглим толкова, колкото оная държава беше съборена. Тогава ние, либералите, така и демократите, говорихме как много сме задлъжнели, социализма трябва да се разпадне, защото е много задлъжнял. Тогава никой не обясни, че е нормално да имаш заеми, както всяко домакинство, както всяка държава, тя има някакви заеми. Обаче поне тогава милиарди звучеше като наистина милиарди, сега милиард, думата милиард е малко инфлантирана. Сега вече мерим в трилиони. Да. И затова си викахме, този строй трябва да падне, защото той е много задлъжнял. А сега сме двойно, тройно, колко по-задлъжнял. Да, Мартине, ама тогава имахме електроника, роботика, машиностроене, металургия, химическа индустрия, лека промишленост, селско стопанство, което хранеше Българията и изнасяше. Сега 80% от храната ни е внос. Питам аз, утре, ако изпаднем в ситуацията на Гърция, какво ще ядем? А сега обаче имаме хазарт, ВПК, който работи добре, ти изреждам. Имаме един завод, който прави снаряди и патрони. Какво остана? Ама имахме Бета ли се казваше, Червен бряг, който правеше бронирани машини. Сега дадахме колко? 1 милиард за някакви старите ралясници. Освен, защото забравих третото, което вървеше добре, хазарта, ВПК и какво ще върви добре в момента в България? Туризма? Туризма, ще видим това лято как е. Аз записвам прогнозата на Папазов. Обедняване, дългове. Да. Този срив... и разграбване на националните богатства. Как така ще се разграбва? АЕЦ Козлодуй. Видяхме, че вече... Ти прогнозира, че се продаде, преди малко го каза, че ще се наложи. Ще ни наложат. Защото ще бъдем с много дългове? Да. И ние ще го дадем. Да. На гърците им взеха пристанище. И 14 летища. И ако не се лъжа, някакви ЖП компании, електроразпределителни дружества, много неща. Това може пък да е за добро. Като дойде да ръководи някой друг АЕЦ, може пък Пирея, на кой го продаваха? На китайците? Чакай, ама сега